Във Варна тече операция срещу паркиране на места за хора с увреждания. В рамките на акцията екипите на пътна полиция осъществяват контрол в населените места с акцент паркинги пред обществени сгради, търговски обекти, пазари и други, предназначени за паркиране и престой места на пътни транспортни средства на хора с трайни увреждания. При установяване на такива автомобили се взема отношение, като се съставя фиш в отсъствието на водача, след което се издава уведомление на водача. В какъв размер? Размерът на глобата е 200 лева. За да не бъде санкциониран на водача, паркирал на место, предвидено за хора с трайни увреждания, е необходимо водача да постави на видимо място в автомобила си карта за преференциално паркиране на МПС за хора с трайни увреждания. С времето и налаганите санкции водачите са станали по-дисциплинирани, коментират от полицията във Варна. Акцията ще продължи до 6 часа на 4 декември.